Следват вид упражнения за коремната мускулатура. Лягаме. Събираме краката на 90 градуса. Изпълваме ръцете. И правиме следното упражнение за координация. Изпълваме левия крак и дясната ръка. Връщаме изходна позиция. Изпълваме десния крак с лявата ръка. Изходна позиция. Едно. Две. Като се стремим да не повдигаме кръста, гърба е застанал на земята, главата не се мести и се опитваме да държиме под напрежение цялото тяло. Изпълваме максимално, като не отпускаме на земята нито кръка, нито ръката. Държим ги във въздуха изправени. Хоп! Смяна. Едно. Две. Едно. Две. Едно. Две. Друга разновидност, което е по-лесно, е когато правим упражнението с двата крака и с двете ръце едновременно. Правим едно, две, едно, две.